Разходка и обгрижване на домашните любимци. Този вид услуга набира все по-голяма популярност у нас. Все повече собственици на кучета или котки търсят гледачи на животните, защото нямат време да се грижат за тях. От близо година Рени и Александър са избрали да помагат на заетите, но иначе грижовни стопани. Услугата разходка и обгрижване на домашните любимци набира все повече привърженици в България. Това е услуга за хора, които нямат време да разходят кучето си, а всъщност той наистина има нужда най-вече на разходка на ден. Това е за хора, които нямат време или заминават за някъде, няма кой да се грижи за тяхното куче. За да са спокойни собствениците на домашни любимци, че оставят кучето си в добри ръце, е нужна поне една опознавателна среща. В една първоначална среща ние показваме нашия опит с животните. Ние разполагаме с, както аз така и Радостина, с къщи с двор, в които кучетата имат собствено пространство. Има хора обаче, които се доверяват само на свои познати или близки. Бих се доверил на някой приятел, но да го дам на някакво да разхожда кучето, ако не го познавам много добре, не бих се доверил. Абсолютно всеки не го разхождам, отнема между най-много до 5 часа на ден. Естествено, не всеки би оставил своя домашен любимец при непознат, но пък тази сравнително нова услуга е алтернатива за хората, които нямат време, но искат да имат щастливи кучета.